Ето сега сме на плажа, не знам кой плаж сме, с набрачели его моторите му, ремаркет на спинари, приятелката му стела, трака му, чай отидем от другата страна. А? Его другия мотор, кросарка 250 кубика, чувствено и двата. Сега ще ме разкараме с плажа. Спид лимит 10. Ето и той е много дълго. Около половин час каране, тук само доста участък. С 10 мили, защото повече не можеш, май там един полицай и само засича с пистолета. Ей го е, Ицо. Лади снимам прическата. Да видят прическата за какво става дума. Оставям си само... Така е, пакари сме. Так, здравей, брат. Поздрави. I wanna give them a shout out to my baby mama, cousin, lady. Виж го, Виж го, виж го. Йо, йо! Baby, I'm sorry. I hit him up. Чай го снимат певешки грилови има. Яко ти кам. Ай, после пак ще се върне в ефир.